ще се забрави да носят. Чакай. Готово? Свири, това ли свири? Я пак. Виж какво скача вътре от шапка. Мисля, право ще, за да я виждам по-добре. Ще не сложи цвет. Май това е сложно да направиш обаче. Е дорого, ще се смеде. Чакай, да. Ще се прегна. Много рисунки правиш, хубава анимация. Но ти си дъщеричка на колега аниматор и той ти е показал как се прави. Въпреки, че си много маничка. Браво на тебе. Аз не се уча. Браво. Сколько рисунки?